Да. Buonasera, signore e signорите. Good evening, ladies and gentlemen. Добър вечер, дами и господа. Днес юбилей е двоен. Празнуваме 7 години бизнес. Както виждате, красавица тук. Номер едното, Мерцедеси. И 3 години от пребиваването на хотел Устрем. Сега един лек видеоматериал. Ето идва и маестрото, който ще ни свири на цигулка. Един лек видеоматериал. Това е хотелът, който пребиваваме 3 години. Фонтанчета, мафи, ценник и много други екстри за модела. Докато хората си пият италианското кафе, тук има лека прохлада с фонтанчета. След малко ще се пренесем вътре в ресторанта, който ще продължим юбилея с лека атракция мелодия на цигулка. Разберете!